Или малко по-късно. Слави Василев и Арман Бабикян са наши гости. Слави Василев е тук при мен в студиото. Арман Бабикян трябва да е на пряката ни линия. Здравейте, господа. Добре дошли. Господин... Здравейте. Да, тъкмо щях да кажа, господин Бабикян, да ви чуем. Сега, имаме вече гласуван служебен кабинет, имаме една смяна в последния момент. Имаме и сюжета с вътрешния министър, който продължава да стои все така на масата за това дали се създават съмнения за организирането на изборите, те да бъдат честни и прозрачни. От друга страна, всички тези акции, акцията в агенция Митници, главния секретар на МВР Живко Коцев, който твърди, че му е упражнен натиск, професионален и морален, подаде оставка, след това оттегли. Пръв прочит, какъв имате вие? Аз смятам, че нагледно примера, който вие цитирахте с драмите в МВР, кой кого ще има човек, нагледно илюстрират защо беше важно служебната власт да не бъде зависима от партиите и лицата, които са на първи ред в Народното събрание. Защото по този начин, нали, замисълът на Конституцията, оригиналния, беше да има една служебна власт, която да не бъде в ръцете и джобовете на хората, които така или иначе управляват държавата. Сега вече това е променено. То това и беше смисъл на въпросните конституционни промени. Никаква съдебна реформа нямаше там. За да могат тези хора да си упражняват властта по време на предизборната кампания, така както намерят за добре. И защото Калин Стоянов очевидно е човек на ГЕРБ, пък Живко Коцев е човек на ППДБ, затова всяка една от тежките формации в коалицията гледа да има неин човек за прокарване или осъществяване на редица интереси, които са важни за партиите. Добре, господин Бабикян, вашия прочит, и добавям само, виждате ли вие ситуация, в която имаме добри и лоши герои? Или е толкова размито, че не можем да разберем кой е добрия и кой е лоша, изобщо има ли такива роли, които се играят в момента? Никак не е размито, много ясно се вижда. В интерес на истината, ако слуша човек изявленията, които вървят, това е уникално независим кабинет. И не го слагам в кавички. Той не е на никого този кабинет. Продължаваме промяната от сутрин до мрак. Знаете отношението им към този кабинет, буквално кабинет на ГЕРБ. Той е най-вероятно и точно такъв. Преди малко чухме Бойко Борисов, който каза, че му се струва, че кабинетът е преди всичко на Продължаваме промяната. Президента Радев казва какви сте си ги дробили и такива ще ги едете. Обобщавам, разбира се, неговото язвително изявление към това, което се случва в момента. Този кабинет е най-независимия на земята. Освен ако искате, ние тримата да поемем отговорност за съставянето му. Аз не виждам други хора. Очевидно и хората от Възраждане не са. Те, както винаги, са срещу всички. Просто удивителен кабинет. Сега до тук с шегата, базирана на истински изявления обаче. Искам да подчертая. Почти съм съгласен с Слави, като изключим това, че страха ми не е от зависимостта на тези хора от дадена политическа сила. Няма нужда да се заблуждаваме. Всички тези хора са назначавани от политическа сила. Страха ми е от зависимостта на тези хора от подземния свят. Подземния свят, който се превръща в надземен. В политически, в видим, в осветен. Това е именно степента на корупцията, срещу която различни от героите, които показахте преди малко, твърдяха, че се борят. Единият като главен секретар на МВР назначавал, бил еди кого си в ОДМВР Търново. Другия път като главен секретар Милия не знаел кой му подарява часовници и с кого се снима, яде и пие. Третия път в началото бил от промяната, ама после му минало и решил да се върне обратно към ГЕРБ. И на фона на всичко това вървят контрабанди за милиарди. А ние твърдяхме, че сме най-готовата и подготвена нация. Никаква контрабанда пили не може да прехвърли. Прехръкне. Накрая чувате и премиера Денков, който казва, ама ДАНС те... Ти какво каза за ДАНС? За наркотиците, че вървели слухове за наркотици, канали за наркотици. А представите ли си как ще влезем в Шенген? Добре, някога господин Бабикян, давам думата отново на Слави Василев. Господин Василев, съгласен ли сте с прочита на господин Бабикян от гледна точка на неговото съждение за това, че подземния свят става
надземен или може би по-точно земен на практика? То трудно човек би могъл да възрази на едно фактическо обстоятелство, което излиза пред очите ни. И с снимките, с часовниците, контрабандите. Това е истина, което от много време ние знаем, че е такава. Сега има поне обстоятелствата ни подаряват на нас гражданите и особено коментаторите, които доста време обясняват, че мутрите и шарлатаните са се взели заедно. Ето, един чудесен повод да се радваме, че поне това, което сме говорили, поне аз, се оказва така. Как го видяхме? От този сблъсък между политиците или от нещо друго? От работата на правораздавателната ни система? От работата на правораздавателната ни система, от фактите, които излизат и стават публично достояние, как с безумни обяснения от сорта, как главният секретар на МВР не знаел, че въпросният господин бил бандит. Обаче, нали? Това е... задавам този въпрос с двата варианта, политически сблъсък или правораздавателна система като резултати от работата. И защото в крайна сметка Живко Коцев излезе и говори публично и каза, че бил заплашван с натиск, професионален и морален, а Денков заяви, че пък имал срещи с висши лица от прокуратурата. Вижте, аз не мога да кажа какъв е смисъл на тези обяснения, освен да кажа, че те са безумни. Какво значи главният секретар го били натискали и той решил да си подаде оставката, ама после си я върнал. Ама ти, това е най-висшия полицай номер едно в държавата. Нали? Няма как това да бъде убедителен аргумент. Тук искам да се върна, ако ми позволите, на това, което вие и Арман казахте преди малко. Отново излиза една друга истина, която дълго време беше тиражирана от Продължаваме промяната. Техният стремеж да искат да сменят ръководителите на службите под предлог и претекст, че те са свързани с Москва. Всъщност виждаме защо са искали тази смяна. Разследването, което се случи и благодарение на което излязнаха връзките на управляващите с видни контрабандисти, е деяние на ДАНС. ДАНС е под ръководството на Пламен Тончев, който освен, че беше награден от ЦРУ 2021 година за изключителен примус за двустранните отношения с Съединените щати, е и човек, който очевидно си върши работата по отношение на вътрешната сигурност на държавата. И овладяването на службите затова е толкова важно от страна на сглобката и на управляващите, за да може да няма кой да им прави сянка и контрабандата да продължава да върви в повсеместните й размери, които вероятно... А сега, да, президентът благодари също на Пламен Тончев, между другото, обаче пък тук чисто журналистически е редно да припомня, че шефката на Агенция Митници, която е задържана по повод акцията в Агенция Митници, заяви преди дни на 3 април в ДАНС: бях в лошо отношение с Пламен Тончев, отказах да изпълнявам поръчките и ми напуснах. Тоест тя с това си изявление вкара името на Пламен Тончев в цялата картина, върху която разсъждавахме. Ще ви дам възможността да изкоментирате и това. Преди това обаче ще си позволя да прекъсна разговора ни, за да отидам при колегата Нели Тодорова, която е пред Министерския съвет, тъй като знам, че е доста динамичен ден и всеки момент на практика ще се прехвърлим на живо в Министерския съвет. Нели, обобщи ни какво стана до момента. Добро утро! Какво стана? Клетва на новата служебна власт в парламента и отправяне на новите вече, които ще управляват към Министерския съвет. Те вече са в сградата. Чакаме и официалната церемония, така наречената приел-предал долу в гранитната зала, където ще чуем и първите думи на новият служебен премиер. Разбира се, зададохме въпроси, но тъй като през цялото време той се придвижваше от едната към другата сграда, получавахме кратки отговори или пък не получавахме отговори на въпроса защо все пак на фона на критики, брожения и така нататък не е сменил вътрешния министър. Отговора беше защото в крайна сметка той така е решил. На въпроса защо пък смени номинираният за външен министър Ивайло Ценов и на негово място тази сутрин стана ясно, че е посочен Стефан Димитров, посланика ни в Черна гора. Краткият отговор е, че първият е имал лични причини да откаже поста. Това, което премиерът Главчев, вече премиер, служебен, отговори, че ще е първата му задача
Той каза организирането на честни избори. Без отговор остана въпроса доколко ще гарантира и може да се гарантира, че те ще са честни на фона на упреците към МВР. На този въпрос не получихме отговор. Сега оператора ще ви покаже. Стълбите тук изглеждат съвсем стандартно, както обикновено. Допреди няколко минути имаше червен килим, който бързо-бързо успяха да съберат. Виждали сме го многократно, въпросния червен килим, познат. И може би съвсем скоро ще го видим отново да се разпъва за поредното правителство, което ще изберем всички ние, като отидем на избори през юни. Очакваме всеки момент официалната церемония по приемане и предаване на властта, а след това министрите, вероятно по двойки в годините назад така се е случвало, ще се отправят към съответните министерства, за да едните да дадат властта, а другите да я получат. Нели, благодаря ти. Излучихме, между другото, на живо твоя опит да зададеш въпросите си към Димитър Главчев, когато той влизаше в сградата на Министерския съвет. И ще ми бъде много любопитно и съм сигурна, че ще го направиш. Ще зададеш отново въпроса за честните и прозрачни избори, които трябва да организира служебното правителство. Конкретно министърът на вътрешните работи Калин Стоянов, който запазва поста си, защото беше доста лаконичен наистина самия Главчев на влизане. Благодаря ти още веднъж за отделеното време и за възможността да ни обобщиш какво се случи до момента. След малко ще влезем в гранитната зала на живо. Виждате в момента и картина. Виждаме и министрите подредени един до друг. Господин Василев, връщам думата на вас и после към господин Бабикян. Ако искате, допълнете темата, която разисквахме за Пламен Тончев, за акция Митници в агенцията, където Петя Банкова всъщност намеси името на господин Тончев. И отиваме към Калин Стоянов, защото президента също коментира тази номинация. Щях просто да формулирам хипотезата, че е нормално госпожа Банкова да назове името на Пламен Тончев, за да може така да прехвърли отговорността, че едва ли не всъщност злият е той, а не тя. При положение, че очевидно няма как ръководителят на ДАНС да е организатор на контрабандата, далеч по-вероятно е това да бъде шеф на агенция Митници. Добре, ще помоля колегите да подготвят изявлението на президента Румен Радев за Калин Стоянов. Господин Бабикян, давам ви възможността да направите една прогноза и всъщност да споделите какво смятате вие като политически наблюдател по отношение на организирането на вота. Да, колегата ни Нели Тодорова, едно от първите неща, които попита Главчев на влизане в сградата, беше ще се организират ли честни и прозрачни избори? Ето, къде да знае, още не са му казали. В края на краищата този кабинет не е на Главчев и всички знаем, че е на Борисов. Да номинираме хората за лоши и добри по телевизията преди така наречената правораздавателна система да се е казвала думата, ви предлагам да се откажем. Дали е шефката на Митниците, да е министър, главният секретар и така нататък. Аз се опитвам да ви кажа, че страната ни е продупчена от корупция. Връщам се в точка едно. Не за нещо друго, а защото, както виждаме, това засяга и властта, и националната ни сигурност. От там, където може да вкара щирове с цигари или наркотици, може да вкараш и хора. Така че стигаме до толкова е пробита страната ни, че е пробита и националната несигурност. Ако това не се струва страшно на така наречените ни държавни мъже, които в момента са докопани някой пост, не знам какво трябва да е по-страшно. И се връщам не на празно, защото всички героични ползи, които се заемаха през годините, че се борели срещу корупцията, борели се за демокрация, за правосъдна система, издишат пред някакви махленски спорове, кой е прав, кой си е объркал конституцията, кой е седял да пие кафе, третия какво му направил, четвъртия с какво се спазарил. Всички идеални цели, които си бяха прокламирали тези хора през последните 4 години, паднаха в коша. И това е поредното мероприятие при смяна на властта, което се случва малко преди това. Искате ли да ви развеселя? Преди много-много години правих едни избори в Свиленград, които ме научиха на много. Аз в началото не исках да ги правя, наложи се, попаднах там. Имаше един
прословут адвокат, ще правил сте избори в смисъла на пиар експертизата си, да обясним все пак. Да. Точно така. Така и... имаше един прословут адвокат, който ми се усмихна в началото, докато научавах улиците на града и ми каза, виж сега моето момче, ти може да си от София и си мислите, че управлявате държавата. Може, София е Рим, но тук е Сицилия. Ние решаваме какво да стане в Рим. Надявам се разбрахте аналогията ми. Добре, благодаря ви, господин Бабикян. Оставате обаче на линия, ще ви помоля. Господин Василев, понеже нямаме време, признавам, да излучим сега в момента, в този момент, в този разговор, Румен Радев, тъй като всеки момент може да започне церемонията. Всъщност президента каза, че ако той назначава служебния кабинет сега, със сигурност нямаше да запази на поста Калин Стоянов като вътрешен министър. Какъв е коментар ви? Коментарът е, че властта беше взета от президента и си беше запазена от тези, които управляват редовното правителство, които ще управляват следващото редовно правителство. Вероятно същите персони от сглобката, мутрите и шарлатаните, или Бойко Борисов, Кирил Петков и Делян Пеевски, ако трябва да им назова имената. И това първо руши институционалния баланс, подредбата, разделението на властите, ако щете като принцип. Това и практически ограничава на президента да може да бъде политическа алтернатива на вече политическия ни елит в Народното събрание, който окончателно, според мен, взе властта в свои ръце. Защото да излезнем от властта на Бойко Борисов, Делян Пеевски и Кирил Петков, вече ще трябва някоя партия в Народното събрание да има повече електорална тежест от тези три партии взети заедно. Аз смятам, че това ще стане много трудно. Смятам, че тези лидерите на тези партии, мутрите и шарлатаните, знаят много добре това обстоятелство. И техния съюз, техния брак, той всъщност е узаконен в желанието им вечно да употребяват и да осъществяват властта. Нещо, което не ги прави нито демократи, нито евроатлантици, прави ги обикновени разбойници. По отношение на думите на Борисов, че ако Асен Василев и Мария Габриел са запазили постовете си сегашните, които заемаха на финансов и външен министър в служебното правителство, този кабинет, прощавайте, ще изглежда по различен начин. Така ли е наистина? В очите на Борисов, вероятно, защото на него му трябва аргумента, че властта трябва да бъде стабилна, последователна. Пък му пречи се пак обстоятелството, че и служебната власт вече е негова. И затова той си измисля някакви аргументи, които не почиват на никаква реалност. Така измива си ръцете от обстоятелството, че той гласува конституционните промени. Благодарение на най-голямата парламентарна група ГЕРБ, те успяха да минат заедно с тази на Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС. И сега те се правят на, ще ме прощавате израза, на ощипани госпожици, които не са разбрали какво става. Да, само да кажа, исках да пуснем картината. Всъщност Димитър Главчев и премиера вече в оставка, вече не премиер, академик. И така, продължаваме да наблюдаваме картина от гранитна зала. Видяхте предаването на властта. Академик Николай Денков, разбира се, първи взе думата като премиера до момента, който предава властта на следващия, в случая служебен премиер Димитър Главчев. Сюжетната линия и фокуса в изявлението на академик Денков отново бяха предсрочните парламентарни избори. Започна с пожеланията за успех и призива да свършат работа за гражданите на България. До последния ден каза, че са работили по управленската програма и стигна до изборите. Дали ще има машини при гласуването? Ако няма, това ще хвърли сянка над изборните резултати. Отправи призив и към Народното събрание, към депутатите, да не се осмеляват да пипат изборното законодателство непосредствено преди изборите. И завърши с това, че е на разположение за този плавен преход и съдействие към служебния кабинет. Главчев от своя страна, видяхте речта му, предварително той беше подготвил в папката, която държеше в ръцете си, обяви, че днес
е важен ден, че поема тази отговорност за организирането на честни избори. Имал е своите колебания по отношение на състава на кабинета, но днес ги оставя зад вратата на сградата на Министерския съвет. Властта не може да бъде заложник на партийни интереси. Това обяви той и заяви, че няма да позволи да бъде провокиран и вкаран в предизборни страсти. Любопитен ще бъде момента. Надявам се скоро да се случи това. Срещата между служебния премиер и журналистите, които да зададат своите въпроси. Нели Тодорова е човека, с когото държим връзка там. Добромир Николов е вътре пък в гранитна зала. Така че да видим какво ще се случи. В момента виждаме кадри от поздравяване взаимно на досегашния редовен кабинет с предстоящия служебен такъв. Виждаме и вътрешния министър Калин Стоянов. Господин Василев, да започнем с вас и веднага ще дам думата на господин Бабикян, който още е на линия. Първо впечатление. Четенето на Главчев. Няма как да станеш министър-председател. Смятам, че това, че той съвсем не подхожда на тази позиция, той самия езика на тялото му показва известни резерви и притеснения да е там, където са го сложили. Показва колко нескопосана е тази конституционна реформа, колко неадекватно е да вземеш човек от един списък, да го предложиш за най-висшата политическа функция в държавата и той очевидно да не знае къде се намира, да трябва да чете, а да не може да произнесе няколко думи, встъпвайки в длъжност. Това говори повече от всичко останало. Господин Бабикян. Не бих стигал до Конституцията, чак виждайки как се мъчи господин Главчев с текста, който очевидно някой друг му е написал. Но на всички се случва, като се позадържат малко по-дълго на власт, се научават. Той, господин Василев, го знае това. Така че, ако вземем някой актьор от драматичния театър, сигурно би се справил по-добре. Въпросът е какво ще последва. Имаше разни клишета в изреченията, които произнесе, които отново лягаха на стабилността, как нали, партиите нямало да имат въздействие и всякакви такива глупости. Нали, в смисъл, ако по-малко започне да се лъже, има шанс народа да повярва малко повече на това, което говорят. Вижте, отвратително е това. Нали, има някаква церемониалност в това любезничене, това е окей. Но би било чудесно, ако има малко повече искреност наистина в това, което произнасят, защото вече наистина никой не вярва на тези ментраджии, които го лъжат през цялото време. Вижте, аз за това ви казах, искам да видя хората, които твърдяха, че се борят нещата да се променят. Почти всички се бореха за това. Тук не ги отделям особено много за това коя партия, чий юбрук, чий крак и така нататък, кой е пострадал да се крие по ловните стопанства. Вижте, това, което се случи в България, е, че хората вече не ги е страх. И тук никакви служебни кабинети, никакви компроматни войни и снимчици не могат да го променят. Този служебен премиер има един единствен шанс. Поне да не се урезени много, колкото началника си. Само да ви кажа, че току-що, понеже гледам кадрите паралелно на живо, моля, колеги, върнете кадъра от Министерския съвет. Точно това исках да разкажа. Академик Денков прегърна много топло Мария Габриел. Да, и това на мен лично ми направи впечатление. После го Браво за децата. Браво. Така трябва. Добре, исках да продължим по отношение на изборите, понеже при представянето на служебния кабинет в президентството ППДБ напуснаха преждевременно консултациите. Тоест, то не беше консултация, по-скоро разговорите с президента в присъствието на Димитър Главчев и папката с министрите. Виждаме този кадър отново, господин Бабикян, с тази прегръдка между Денков и Мария Габриел. Тогава Кирил Петков каза, преди да напуснат залата, че има голяма опасност отново да няма машини на изборите и общо взето разкритикуваха посочения за министър на електронното управление. Има ли аргументи и резон в тези опасения? Сега ги чухме отново от академик Денков за сянката, която може да бъде хвърлена, ако няма машини. Ама каква сянка? Тези хора наистина изумително
продължение почти на една година открива топлата вода. Всички знаят, че се крадат избори през невалидни бюлетини. От повече от 10-15 години. Какво откритие направиха? Но направиха друго. Денков казва, че ако има машини, няма да има недействителен вод. Всъщност това е един от основните аргументи. А кой гласува в Народното събрание машините да станат принтери? Защото те бяха машини, когато ги вкарахме в Народното събрание. На последните избори си броим разписки, да. Именно. Те не бяха ли народни представители тогава? Академик Денков, защо не се притесни? Че и Борисов. Нали са другарчета? Весели другарчета тичали само двамата към реката. Нима не разбраха тогава какво ще се случи. Добре. Те обезсмислиха този вод. И т.е. обезсмислиха механизма за намаляване на тези невалидни бюлетини, които са 300 хиляди, 400 хиляди, 500 хиляди. Въпреки, че станаха принтери машините, всъщност недействителните бюлетини пак са малък процент, просто защото няма как разписката да е недействителна. Не само да, за това, но и искам да... Тези хора, в главе с президента, министър-председателя, предишния, сегашния, бъдещия, един глас да има измамен. Това е престъпление. Ако това не разберат, значи не разбират демокрацията. Това, че е престъпление, абсолютен факт. Дори един да има, пак е престъпление. Тук съм съгласна абсолютно. Господин Василев, вашия коментар по отношение на тези изявления. Вижте, аз смятам, че толкова е лишен политически елит от реални аргументи, с които отново трябва да отидем на избори и сега трябва да подготвим избирателя да отиде да избере между Бойко Борисов, Кирил Петков и Делян Пеевски от тези, които са гласували за тези партии, разбира се. Има и много други, които реално представляват опозиция. Между другото, опозицията доста достойно се държава в това народно събрание. Поне в лицето на Възраждане има такъв народ. От гледна точка на опозиционния им характер, не от гледна точка на техните тези. БСП обаче не споменавате. Да, защото БСП според мен се държат като опозиция, защото не можаха да влезат в сглобката. Но това си е така мой анализ въз основа на така преки познанства от разни хора вътре в партията. Не това иска да кажа. Иска да кажа, че политически елит трудно ще намери аргументи, с които да излезат пред избирателите, да кажат сега за какво ще се борят. Продължаваме промяната, какво точно ще кажат. Искат промяна на модела на Борисов, искат мутрите да ги изгонат, какво точно, за кое точно се борят. И затова се започва от сега с такива претоплени стари манджи, прощавайте израза, машините, принтери ли ще бъдат, няма ли да бъдат принтери. Този въпрос отдавна струва ми се, има консенсус в българското общество, не в българския парламент, че машинното гласуване така премахва голяма част от така от злоупотребите, които се случват с хартия. Но какво от това? Народното събрание си прави каквото си иска, защото там политическите лидери и политически елит абсолютно командват парадът. И понеже парадът вече от всякъде е техен, включително служебния кабинет, то не смятам, че станем свидетели на нещо интересно или оригинално. На финала сме на нашия разговор, господа, и ви моля за кратък отговор на въпроса. Размина ли се онзи момент, в който прогнозирахте, не говоря директно персонално към вас, имам предвид политическите наблюдатели, политолозите, пиар-експертите, за това, че ще се зададе един политически субект, който ще обере един така доста солиден негативен вод и може да пренареди политическите фигури, политическите субекти в следващия парламент. Размина ли се този момент от гледна точка на времето, което ни остава до изборите? Абсолютно се размина. Тук ще взема думата преди Арман. Да. Единственият човек, който има политическа капитал, тежест и авторитет да го направи, това е президентът. Той очевидно не иска да се занимава с партийно строителство. Момента, може би. Към момента. И със сигурност на тези избори няма да се появи формация асоциирана с президента. Ще има, доколкото разбирам, нова лява, нова левица, която ще бъде около Майя Манолова, Кирил Добрев, Ваня Григорова. Разбирам, че там се готви нещо подобно с хора, които принципно имат авторитет в ляво. Ще бъде ли готова обаче за евроизборите и за парламентарните? Доколкото разбирам, ще бъде готова, но това е така много предварителна информация. Но това не е асоциирано с президента и тази формация не може да размести, както казахте, основното разположение на силите в Народното събрание. Господин Бабикян, финални думи по този въпрос от вас?
Но отказвам да приемам, че един човек е спасението на нацията. Така тези монархически радости отдавна съм ги надживял. Но мисля, че ще бъде неоскромно да говоря по тази тема, защото формацията, в която членувам, най-вероятно ще се яви на изборите, така че каквото и да кажа, ще се разтълкува като реклама. Добре. И ще се въздържа. Благодаря ви. Благодаря ви за коректния отговор, щом ще се включите в надпреварата и ще участвате в предизборната кампания. Арман Бабикян, PR експерт, политически наблюдател, когато включихме наживо в предаването ни, макар и от разстояние. Господин Василев, благодаря на вас за това гостуване. Тепърва ще видим какво ще се случва на политическия терен. Ще бъде интересно. Въпросът е дали ще отговори на някакви любопитни резултати, които да носят съдържание за българската политика и решаването на проблемите на хората в България. Ще ми позволите да бъда песимист, но дано да се окажете права, аз да бъда грешка. Да видим. Новините сега, уважаеми зрители.